Саву, Чорноморець. Перевірку. Здравейте, казвам се Андриана Младенова и съм от град Ловеч на 32 години. Много хора бягат не само от по-малките градове, но и от България, за да станат родители. Как решихте да отделите деца тук? Как да ви кажа, аз съм сантиментално настроена към нашия град специално. И от дете съм искала да остана тук да живея. Създадох семейство, моите деца ще отраснат тук. Съмняваме обаче, че те ще останат да живеят. Дали било в нашия град или в който е да е друг град на България, което е доста жалко. Ако зависи от мене, ще направя така, че да ги възпитам да останат в България и да дадат всичко от себе си за страната си, а не да дадат потенциала, който имат за развитието на други държави. Децата дават смисъл. Да, трудно е, много е трудно. Безсънните нощи, когато боледуват, възпитанието също е изключително трудно. Да ги накараш да направят каквото и да било, но няма нищо по-хубаво от това. Да станеш сутрин и да ти каже, мамо, искам да ти направя аз закуска. Звучи невероятно. Много неща не може да им даде и държавата, тъй като семействата нямат финансова възможност. Ако разполагаме с по-голяма финансова възможност, ние родителите, можем да им дадем всичко. За съжаление, доходите, с които разполагаме, не позволяват това. Иначе би било хубаво да пътуват повече. Да пътуват, да виждат красиви места, всичко, което виждат по филмите, по списанията, но после да се връщат тук. Какво бихте искали да получите повече? Еми, какво? Може би тази наистина финансова подкрепа, било то някакви социални придобивки, нали? Мене лично ме дразни и ядосва факта, че ето ние сме работещи майки и всеки месец от нашите доходи отиват за други семейства, нали? От младсинствата. Семейства, които, нали, не работят изобщо, но получават тези доходи. Защо да не получаваме и ние такива социални придобивки? За съжаление, нашите деца живеят в поколението на смарт-технологиите, докато ние не бяхме така. И при нас имаше постоянно игри, забави, докато днес децата не се забавляват така. Ами липсват им истинските забавления, емоцията, която примерно би довела една игра на жоменка, да играят на топка, на не се сърди човече, дори да седнат в парка. Това са нещата, а не да застанат пред телефоните и да гледат някакви клипове, които дори нямат смисъл в повечето от тях. Няма никакъв смисъл. Ами на този етап от живота ми, за мен е щастието е семейството. Ами да, мисля, че сме щастливи. Ако не обръщаме внимание, нали, непрекъснато да гледаме в градинката на съседа, какво се случва, да, мисля, че сме щастливи. Ако от вас зависи, коя българска черта бихте искали да се запази? Ами патриотизма. Мисля, че сме една от нациите, които са най-патриотично настроени. Всички празници, които празнуваме, мисля, че имаме страшно много празници, хубави, национални празници. Харесва ми това, че напоследък започнаха хората много по-често, как да се изразя, да тренират с народни танци, което е много хубаво, защото вместо да ходят в фитнесите, ходят на народни танци и така според мен и научават много за традициите ни. А коя българска черта бихте променили? Мисля, че на моменти сме прекалено горделиви.
и в доста голяма част от нас живее по един байганю. Когато хората си завиждат едни на други, точно това, което казах, че гледаме в градинката на съседа, не гледаме какво се случва в нашето семейство или в нашето обкръжение от приятели, а гледаме другите. В каква България бихте искали да живеете? В една, може би, малко по-спокойна. В една България, която дава повече възможности за децата да се развиват. Малките неща. Малките неща успокояват, колкото и да не ви се вярва. Малките жестове, които си правиме на ден, помежду си, дали в семейството или с приятелите, дават голяма надежда, че не всичко е сиво. Вие бихте ли искали те да се образуват в чужбина? Не. Не мисля, че образованието в чужбина е много по-квалифицирано, отколкото нашето образование. Да, има доста големи пропуски при нас, но не мисля, че там е по-квалифицирано. Какъв съвет ви ще дали на децата си, като пораснат? Моят съвет е да бъдат по-амбициозни, даже много амбициозни. И както казваше моята класна, няма не мога, има не искам. Така че трябва, те могат, всички деца могат, но не искат. За мен България е моята родина.